За нас продължаваме промяната Демократична България. Нещо, което ще бъде акцент в политиката, е именно да инвестираме в хората и в бъдещето. Ще надградим това, което, знаете, беше така основна цел на нашата работа, именно социални мерки, именно с нови инвестиции. Образованието е една от ключовите сфери. Училището, освен да информира и да образова, да всъщност да образова младите хора за това как могат те да бъдат граждански активни. Планът за възстановяване и устойчивост всъщност е един много добър финансов инструмент, който за разлика от другите инструменти отпуска средства срещу реформи. Тъй като вече много време се блокират реформите, не е въпрос на отпускане, а е въпрос на демонстриране на готовност за реформи през гласуване в парламента, така че този ресурс да бъде ползван. Програмата Стамбула, в която ние предлагаме, всъщност дава възможност, би дава възможност на хора да отидат да учат и след това да се върнат и да дадат своята добавена стойност в България. Политическа воля. Голяма част от тези неща са планирани и разписани и всъщност ги има в плана за възстановяване и това, което е необходимо да се случи, сега е ключовите закони да бъдат гласувани. Тук ви така, моля. Че, да, натискайте, но бих призовала и младите хора да се информират не само от темите, които пряко ги касаят, а от по-широките теми, които биха накарали. Това биха ви събудили, за да имате адекватния натиск към политиците.